Да. Сега е на малябота да се чувате. Флирте, я съм бил, някой долар съм спесил. Там арабски, не да бъде. Молиха се всеки ден. Бил, някой долар съм спестил, арабките за мен, молиха се всеки ден. Айде, поздрави за Сашо. И Сашко, арабия Сашко, мераклия Сашко, да ти бъде башко. Ой, Сашко, арабия Сашко, мераклия Сашко, да ти бъде башко. Опса! Опса! Дали няма да влезнем в Brawl Stars България? Като бях, бели мечки продавах, всички чикчета на мен, викаха ми бизнесмен. Бях, всички речки продавах, всички чукчета на мен, викаха ми бизнесмен. Ой, Сашко, арабия Сашко, отвеклия Сашко, да ти бъде башко. Ой, Сашко, арабия Сашко, мераклия Сашко, да ти бъде башко. Оркестър с... Абе, текст не го чувам много добре аз. Тука съм, тука съм. Да, да, айде! Давай, давай, давай! Опса! Избягаха хората! И се разработих, на ключинки научих, а германките тогас викаха в един глас. Аз работих, на ключе ги научих, германките тогас викаха в един глас. Ой, Сашко, арабия Сашко, мераклия Сашко, да ти бъде башко. Ой, Сашко, арабия Сашко, мераклия Сашко, да ти бъде башко. Добре.